Здравейте! Вече сме в видео номер 7 и този път ще нарисуваме едно прасенце и едно котенце. И това прасенце и това котенце пак ще бъдат такива съвсем прости, съвсем лесни, няколко кръгчета, малко линийки, малко детайли. Както преди видяхте жабата колко лесно се рисува, видяхте преди маймуната колко е лесна. Може би маймуната беше най-трудното нещо, което сме рисували до сега. Тези няма да са толкова трудни, ще бъдат по-лесни и така започваме. Тук ще нарисуваме котенце, тук прасенце. Така, едно котенце. Първо ще нарисуваме на котенцето главата, която ще бъде пак едно кръгче. Ето така. Обаче няма да го затваряме това кръгче. Ей така ще го оставим леко отворено, защото тук ще нарисуваме двете уши, които са като буквичката Л. Ето така, виждате колко са лесни. И тук ще затворим ей така кръгчето. И вече сме почти готови. Сега, който иска, може да нарисува задната част на ушенцата, защото нали знаете, че котките така си мърдат така ушите и тази нашата котка така си е мръднала. Така няма как да си извия така ръцете, но си е мръднала ушичките така по този начин. Даже може ей така леко да вкараме линиите от главата, да стане по-интересно, да изглеждат ушите се едно се мърдат. Така, продължаваме с носа. Носа е супер лесен. Просто рисуваме един триъгълник, ей тук по средата. И муцунката, готово. Ето, готово. Вече почти имаме котенце. Сега очичките, едни кръгчета. Ей тук на края на нослето. Хоп. Спомняте ли си миналия път какво казахме, че на каквото и да сложиме миглички, винаги прилича на момиченце. Затова ей така ще сложим едни дълги мигли и това ще стане едно момиченце веднага. И ще сложим едни мустаци. 1, 2, 3 мустака стигат. 1, 2, 3. Аз имам един голям бял котарак, който има, мисля, че 5 мустака, но не съм ги броил. Ще ги преброя следващия път. Така, ние сме нарисували до тук вече нашето котенце с мустаци. Тялото надолу е съвсем лесно. Първо, малко тук по-надолу ще нарисуваме едни лапички. Така. Виждате колко е лесно. Така. Тук още една лапичка. Така. И сега е така пръстите ще ги нарисуваме така лекичко вътре в лапичките. И вече имаме лапичките на котенцето. Какво остана? Остана тялото. Тялото, ето така ще го направим. Едно дебело коте ще имаме, което е така седнало. Ето виждате го, седнало е котенцето, съвсем просто. И ей тук отстрани може да направим ей така една опашчица. И може да сложим на опашчицата малко черно. Моето котенце има малко черно ей тук на главата отпред. И ето сега имаме вече, нарисувахме едно котенце. Съвсем лесничко. Даже който иска може да нарисува едно езиче на котенцето и тук отстрани все едно се облизва. Така, много просто котенце. Сега следващото, много подобно на котенцето, ще нарисуваме едно прасенце. Прасенцето, мили приятели, то е почти по същия начин започва. Рисуваме едно кръгче, ето тук, така. Този път обаче рисуваме, съвсем го затваряме това, просто едно кръгче рисуваме. И сега тук вече на горната част на главата, ако мислено разделим главата на две части, където и да е на горната част на главата, може да сложим ушите на прасето. Сега внимателно, ушите на прасето са почти като на котето, ама не точно. Значи те са, ето така изглеждат. Хоп, защото са по-големи и така и се мандахерцат, така се махат се нагоре-надолу. Виждали сте на прасето ушите и ето така, който не е виждал да намери едно видео с едни прасета в YouTube. Така, и ето сега това е главата и ушите на нашето прасе. Сега тук в средата на това кръгче рисуваме едно още по-малко кръгче за муцуната или зурлата, както се казва, на прасето.
и рисуваме две точки за нос. И ето, почти сме готови. Може да сложим две очички, ето така. Може да сложим вежди. Това прасе пита: вижте какво чудно прасе. Сено вика: оле Боже! Така. И тук можем една съвсем малка уста, може и без нея, но може и така една съвсем малка уста и прасето добива такъв леко усмихнат вид. Сега вътре в ушите на прасето, ако искаме да ги нарисуваме за по-интересно, можем просто е така да направим хоп и както на маймуната, ако си спомняте последния път, ето така хоп, просто друг вид чертички. Долната, едната черта наподобява тук на ухото просто контура, а другата е така хоп и вече това са на ушите вътре линиите. Сега, тялото на прасето е почти пак също като на котенцето. Започваме тук от крайчето на ушето и понеже прасетата са дебели, въртим един кръг, обаче спираме малко тук отдолу, започваме от другата страна и въртим. Така, опитваме се да направим кръг, ама не стигаме до край. Стигаме до тук. Защо? Защото тук ще направим така. И ето имаме единия крак на прасето и другия крак на прасето. Виж, грозен става този крак. Така, ето, готово. И завършваме кръга. Сега това прасе така на два крака изглежда много странно, затова ако искаме можем просто да пуснем по още едно по-късо кръченце тук отзад за заден крак. Ето, хоп. Само по една чертичка и рисуваме копитото, хоп. Готово. Ето го нашето прасе. Седи и ни гледа и вика: какво правиш, бе? Какво правиш? Дай нещо да ям. И за да му дадем нещо да яде, можем да му нарисуваме тук един морков. Ето така. Хоп, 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 хоп. Защото прасетата по принцип ядат всичко, но защо да не ядат един морков? И една ябълка, защото все пак е прасе и е голямо и искат да яде повече. И затова една ябълка е така. Хоп, хоп. Ето, ябълката. Има ябълка и морков. Добре, ще кажете за котката какво да яде. Котката ще й дадем да яде една рибка, защото аз не съм виждал котка, която да не обича да яде рибка. И ето, сега вече имаме нашето котенце и нашето прасенце. И следващия път ще продължим с нещо друго. Благодаря ви, че бяхме заедно. Харесайте този клип, ако сте го харесали. Ако не сте го харесали, ми пишете какво не сте харесали, за да мога да го нарисувам или да го направя по-добре. Ако имате предложения, също ми пишете. И до нови срещи! Довиждане!